Хайде с нас на яхта, всичко ще ви разкажа. Започва нашия влог, отиваме към Гърция, но този път сме на яхта, отиваме обаче със самолет. И без багаж. Без деца. Кацнахме в Атина, ето олимпийските кръгове там и осъзнахме, че Иво е забравил чантата ми с обувки, така че нямам дори чехли. След обиколка по центъра седнахме да вечеряме и да си дадем по едно на здраве. На здраве за нашето ново дете. Елекс. А след това сбъднахме една наша дългогодишна мечта да посетим Бузуки бар в Атина с гръцка музика, жива. Бях силно впечатлена, защото около 6 подгряващи изпълнителя имаше. Всички пяха много добре. Аз знаех само една на около 5-6 песни, но това не ми пречеше, защото бенда създаваше много голямо настроение. Изпълнителите се раздаваха на макс и беше много яко. Всеки следващ изпълнител беше по-добър и по-добър и по-добър и накрая ето я някаква звезда. Мисля, че Катерина се казваше. Цялата публика избухна като я видяха. Замеряха я супер много с цветя. Вижте само какво става в краката й, а това го чистиха няколко пъти от заведението. Тук е една-две снимчици и хайде да се прибираме. Ето ни вече и на закуска. Разлях си кафето. Так му се снимах как за първи път ще пия кафе без Лея да ме бутне да си го разлея, но накрая аз си го разлях. Качваме се в такси и отиваме към пристанището, където ще ни чакат нашите приятели. 5 двойки сме общо, но иначе с нас има и още 2 яхти, т.е. 3 яхти общо сме. И тук влизам първия оглед, който правя на яхтата. Мисля, че е доста широка, защото преди 6-7 години съм ходила няколко пъти на яхта, която беше още по-тясна и от тая. И това е нашата каюта. Легло и половинка. Това е гледката от прозорчето ми, точно до мен, защото аз спах на половинката. Хубавото беше, че имахме баня с тоалетна в нашата стая. Тук са моите любими продукти за ежедневна грижа за ходилата на Елекса. Ето ме и мен. Забравих да кажа, че водата трябва да се пести много, тъй като ще нощуваме на заливче. Няма откъде да се наточим. Но също така и ток няма да имаме. Тук вече е залез слънце и Иво си е сложил капитанската шапка и се кефи на живота. Той има капитанско разрешително, но все още няма много практика и се учи от другия Иво, който е мъжа на Пламито. Ето ги там долу, това е кухнята ни. Първата вечер решихме да нощуваме в едно заливче. Пускаме котва и просто си вечеряме на лодката. В другите вечери слизахме на острови, бяхме на пристанища. И двата варианта имат своя чар. Време е за лягане. Първа нощ. Вижте. Това е цялата ни стая. Така. Но преди това вечерният ми ритуал, след като си намажа някакъв крем за лице и 2 ред за крем за... Познай, Иво. За крака. Ще ти подаря един комплект на Елекс. Много си добър. Чакам с нетърпение. Лосьона не съм си го взела с мен, защото ми направиха педикюр в нашия салон преди да дойда, но скраба и крема си ги ползвам всяка вечер. Скраба в банята си го отмивам, а крема като легна. Тук вече е сутрин. Не, това е обяд, като гледам какво ядем. Пиле с шопска салата и тук вече опъваме платната, защото ще плаваме на платна. И стигнахме на ето това островче, а тук най-интересното е, че извира минерален извор с много гореща вода и се влива в морето. Вижте само лодката как постоянно се клатушка от вълните. Някои хора не го понасят това, но ето до нас има един катамаран. Той е като 2 лодки съединени в едно. Там е много по-широко, по-луксозно, по-удобно, по-малко се клати, но все още не съм била на катамаран. Ето ме и мен. Тук Иво ми снима кръченцата и използвах скраба за ръцете също така. След това излизаме на разходка и на вечеря. Тук сме се мачнали леко. И ето вижте гледката пред мен. Не Иво, а останалата част от гледката. Гледайте. Невероятно заливче. Много китно, мъничко и красивичко. И аз съм в супер настроение. Припкам, за да настигна по-бързо Иво.
И ето ги любимите гръцки разядки. Аз най-много обичам с патладжан. Тук гръцка салата, много добре. И гледката. Човек се наяжда само с вкусния хляб, с разядките и салатата и докато дойде рибата, вече си напълно наяден. Ето е и нощ на Гърция. И пак е нов ден. Добро утро. Къде ще закусваме? Така, ще закусваме на типична гръцка на бекерайница, ще да кажа. Закусвалня с типично гръцки топли закуски. Типично по гръцки топлички. И типично гръцко кафе, където го няма никъде другаде. Типично по наш стил. С егейски вкус. От Егейско море, защото се приготвя с вода, която извира на острова. Минерална. Ето го пристанището. Понякога закусвахме на лодката, понякога си закусвахме на островчетата. И пак е време за плаване, отиваме към друг остров, нощуваме всеки ден на различни острови. Това е едната ми ръка с котешко око, на другата ръка просто един тънък слой база. Пак съм с две различни, нямах време да се дооправя. И ето вълните низуват. И когато морето е по-кротко, ние можем да си плаваме и да се забавляваме. Тук вече сме се събрали. Яхтата е настроена да плува на автопилот. Гледаме само да не се блъснем в някоя лодка. И ето време е за питиета. Виждате нашия барман и готвач, 2 в 1, добри. Той налива. Як вишма къв съм мър, котарак, вишма къв съм батко, чинга добре. То психопат. Този тип преживяване съм сигурна, че няма да се хареса на всеки един от вас. Аз лично препоръчвам да се пробва поне веднъж, защото човек не знае какво би му харесало и какво не. Не може само по хотели да се ходи на почивки. Плаването с яхта не е по-скъпо, отколкото да се ходи на хотел. Най-скъпата част е да си наемеш капитан. Но ние имаме капитан, който си е част от нашата компания. Вижте само какъв коктейл. А тук без да планираме, момичетата всички се оказа, че имаме по нещо тигрово. Сложихме си го и мъжете ни снимаха. Вижте само какво плува в морето. Кой видял, видял. Ето ни и нас. Много сме готини. Имаме си лична охрана на яхтата, тъй като жените са доста привлекателни и тук лодки се бутат за нас. И той стои да ни пази с бронежилетка. Чакай, нещо да сложи аз другата да смисъл. Тъй като една охрана не ни е достатъчна, се появява втора охрана, която да бди над нас, над пантерите. Момчета, ще ни опазите ли? Ще оправя. Ако се налага, изкарвайте оръжие. Момчета, идват похитители, бъдете в готовност. Лодка на борда, на фронта. Стой, къде? Стой! Иво вече е във водата, аз не се престраших, много ми е студено. За цялата почивка само един път влязах във водата, а Иво сигурно 10 пъти. Скача, излиза, плава, плува. И по начина, по който ти показах, другото да се остане. Защото ако стане много тежко, няма да го метне. Няма да имаме време за... Екипажа се приготвя за приставане. Тук ситуацията беше много набечена, защото вълните бяха много големи, но нашия капитан се справи отлично. Когато лодката стигне до пристанището, трябва много бързо двама души от екипажа да хвърлят въжета и да ги хване ето онзи човек там, който стои и чака, и да завърже лодката за желязните неща, там не знам как се казват, ето и го хвърля. Съответно, отпред сме хвърлили котва и лодката се държи отпред от котва, а отзад от въжетата. И тук вече сме на разходка из острова и виждате за каква красота става дума. Много ми харесва стила в Гърция, как всички къщички ги правят бяло с синьо. Това в България няма как да стане, защото ние сме доста своенравни, всеки за себе си и си има собствено мнение. Виждате, ето тук пак съм си снимала котешкото око. Гледката е много внушителна, много красиво. От върха на острова си видяхме къде е нашата лодка. Ето я там, на пристанището, и се вижда как някаква голяма лодка или ферибот отплава. Имаше страшно силни ветрове и както косата ми се вееше, така и поличката ми се вееше и всички момичета се чудихме как да си държим полите, но се справихме някакси. Тук с Иво си правим снимки и една обща снимка. Ето ми е отварачката.
Тук вече е следващия ден и взехме моторчета и коли под наем, за да обиколим острова и стигнахме на един много красив плаж, обаче вятъра беше толкова силен. Положението беше тук малко критично, честно казано. На видео и на снимки няма как да се види. Тук аз съм заспала, а през това време лодките се блъскат една в друга. Има кранци. Това мекичкото между двете лодки е за да обира ударите и се казва кранци. Вятъра беше толкова силен, че като слязох от лодката, щеше да ме издуха. Буквално се отпусках на вятъра и той ме блъскаше в противоположната посока. Не бях подготвена с дълги дрехи, а тук пробвам една гривничка, която много ми отива с цвета на ногтите. И вече пътуваме в бурните вълни. Малко приключение имаше, което беше най-гадната част от пътуването. Тук още ми е забавно и като гледам съм се усмихнала, но буквално след няколко минути вече ми стана лошо на мен и на почти всички, защото тези вълни наистина разбъркват всичко, което е в тебе. И не знам дали се вижда добре колко е бурно морето, но имаше една вълна, която беше по-голяма дори от лодката ни и буквално ни разля всичко, паднаха чаши, чини. Готвача е отзад. Това е леличката. Главният готвач на болта. И сервитьорката. Сервитьорката Орнела. И това е боса, който само стои и чака. Собственика на лодката. Си отново на лодката и се отправяме към един плаж. Тук даже имаме и рожденник, а това е букет от бирички. За съжаление, отново морето за мен беше прекалено студено. Не ми се влизаше, пробвах само с крачетата и не става. Само се бяхме скрили на сянка. Толкова красиви дами тази вечер. И толкова красиви билета. Ето това е гледката, с която се събуждам сутрин и отивам там от среща. Ето ме вече на брега и от тази страна погледнато морето. Ето там е лодката и гръцките бели каштурки. Отплавахме и реших този път да съм в каютата, легнала докато плаваме и вижте как се разбиват вълните в лодката. Показвам ви най-малката каюта. Къде си има? Спенкам си тук, на широко. Много е добре, тук имаш място за ръката. Едва съм се побрала между другото. И не мога да се обърна на никъде. Тук краката как ги можно? Едва, вижте, че са ми спряли накрая. Колко разстояние има? Една пеля. Мога да се обърна и не знам как ще изглежда. Тук малка част от нашите танцовални умения, както в морето, така и на сушата. Играем сиртаки. Прибрахме се, вече съм в София и отивам да пазарувам нещо, защото хладилника е празен. Иво отиде да взема децата от Смолян. Нямам търпение да си ги видя, връщат се веднага и ще си ги нагушкам, защото много ми долипсваха.